На мен ми хареса момчето. Много хубав беше театър. Уникален. Уникален театър. Доста хубав. Най-много ми хареса, когато вашият колега, момчето със сълстата коса, когато си тръгна рязко. А каква е полуката от това? Че не трябва да забравяме семейството си, то трябва да е на първо място, също така и да не употребяваме наркотици.